Знаехме, че ще стане оспорван матч. Още от началото на срещата Локомотив се прибраха в тяхната половина и ни чакаха на контратаки. Ние естествено искахме да играем по-агресивно и по-концентрирано, което не се получи през целите 90 минути. А изпуснахме и 3-4 изгодни положения, но какво да се прави, това е футбол. От една атака второто по време вкараха ни гол и така завърши матч. Чуем вашите въпроси. Защо Левски игра толкова слабо, особено през второто по време? И вие споделяте ли такова мнение, че втората част беше по-слабо за отбора? Да, естествено, че второто играхме по-слабо от първото, но какво да се направи? Явно, че след като играеме 3 дена преди това матч в УЕФА, виждате на какво ниво сме. Просто трябваше по-концентрирано и много по-мощно да заиграваме второто по време, тъй като имахме и положение и второто по време преди техния гол. Но какво да се направи, като не отбележиш, ти отбележиш. Една, три. Това е по-железка теза, така, какъв е съвършенския възможност? Вижте какво, силите според мен са изравнени в българското първенство. Аз не мисля, че някой е застрахован от загуба, от всичките отбори, които играят. Жалкото, че ние днеска загубихме и с тези загубени точки ние оставаме на същото място. Това е лошото. Не можах да видя, беше много далече от мене. Трябва да видим на записа, но той каза, че не е удрил играча на Локомотив. Но какво да се направи? Съдята му показа директно червен картон. Съжалявам, само че разочаровахме нашата многобройна публика, която беше дошла да види един спектакъл, но това не се получи. Тя изрази своето разочарование, скандирайки оставка преди против собственика на клуба. Смятате ли, чувствате ли се засегнато тези викове на публика? Естествено, публиката да е недоволна, като падаме. Какво да се направи сега? Аз не мога да направя нищо против това. Гледаме напред и трябва да се подготвяме за мача в събота.